time. И здравейте хора, аз съм Мистер BG и не смятам да снимам на DPO. Това е една игра с танкове, в която целта е да достигне 45 лево и да се апгрейдваш и така да ставаш по-голям и по-голям. И така, нека да започваме. Мистер Revenge BG. Така. Целта е... Да, аз ви казах каква е целта. Нека да се опитаме да станем 45 лево. Ето този е доста голям. Започвам първо с Bullet Penetration. Това трябва да е наше, защото ако някой го вземе, лошо. Взехме го. Утре смятам да кача нов епизод на Clash of Clans, понеже всеки ден няма как да стане. Ще гледам да ги качам през ден. И смятам да направя реал атака в Клан Лара. Да видите. Взимай. Да. Тъй като гледам, нашия отбор покрива цялата скорборд. Само двама си има. Нищо. Знам, че имам апдейти. Сега ще ги апдейтна. Да вземат тези сините, защото много ме трябват. Ма преди, че те са много бързо да взимат. Аха, ето. 15 лева стигнахме. Сега... Twin, Sniper, Machine Gun, Vanguard. Ами смятам да са на това. Нека да апгрейднем. Bullet Damage. Да. Значи на този танк апгрейдвам Bullet Speed, Bullet Damage, Penetration и Reload, за да може сега ще видите как стреля. Просто е много силен. Много лесно става после с фарменето, с всичко. Вижте какъв ден ще правя. Просто. Нека да апгрейднем спида. Ето вижте колко по-бързо ставам вече. Колко по-бързо стрелям. Не, че има голяма разлика, но по-добре от преди. Още малко. И мисля, че на 30 на 35 лева може да имаме втори апгрейд. И накрая на 45 лева последния. 3 апгрейда. Вече съм 24 лева. Така. И сега револт. Видите какво става. Просто като махнем Bullet Speed. Много е лесно. Не. Това го взех. Не. Тези розовите са много силни. Не. Не избягвайте ги. Вече съм почти 30 лево. 28. Сините. Така. Да, вече съм почти 30 лево. Ето го. Значи на 30 лево се взима втори апгрейд. Нека да не се какъв ще станем. Мисля, че така стана. Малко залага тук. Много.
33 лево. Но как се обра всичко тук? 33. Оха. Ще са така. Сега смисъл да апгрейдна малко Movement Speed, защото съм много бавен. И Max Health. И 2 удара. Майко. И сега почваме от 17 лево. От 30 кое. Жалко. Bullet Speed, Bullet Damage, Bullet Penetration, Bullet Damage. Доста гадно се прецакахме. Не очаквах, че толкова ще ме уби. Ама аз все пак се набутах, където не ми е работа там. От 32-ро, там 33-то на 18-то. Жалко. И пак ще стигнем там. То не е много трудно. Въпросът е кога ще стигнем. Защото... Да, как ме го взеха? В коментарите мога да казвате някакви игри, на които да снимам, да правя поредица, защото за сега не смятам да правя поредица точно на тази игра, защото има причи, то няма смисъл, имам един епизод, максимум 2-3 и това е. Аз съм от Варна, да кажем малко информация за мен. Реших да снимам просто за кеф. Нямах какво да правя по цял ден като цяло, защото в момента съм с щупен крак и ми е скучно. И реших да снимам. И така по този начин, като се забавлявам, показвам какво правя на други хора. И така. Общо дето това е. На 14 съм, скоро правя 15. Релот, така. Общо взето, това е. Ако искате, може да влезете в моя клан. Не, мъртъв. Това мисля да е за този клип. Побихаме 2 пъти. Не се получи много, но това е. И довиждане.